Това е предаването Патерински лайв. Откриваме учебната година по наша си традиция в професионалната гимназия по текстилни и кожни изделия. Разбира се, тук са учениците от кой клас? Десетия клас. До десети клас стигнахте? По-нагоре ще стигнеме. Колко още по-нагоре? Има още 3 годинки най-много. 3 години най-много? Да. Дава си една такава в резерв? Не, 10, 11, 12. Да. И 10 си го броиш? Десети трябва да го броим. Така трябва? Да. Това ли е жената на... Това е братовчетка. Да. Кажи сега, какво настроение идваш за първият учебен ден? Много весел, само да не ми го развалят. Как бе? Как мога ти го... Учителките малко са. Така, ама ще стане. По-особени са, ама... Има много хора тук и това е приятно. Ще отлети навсетно и тази учебна година. И когато в теб се срещнем отново, една мечта ще съм постигнал и нова цел ще имам. А братовчетката и тя ли е 10-ти клас? Тя е с мене, да. И двамата сте в един клас? Да. Значи си имаш жокер. Има кой да ти подсказва. Домашни кой да пише. Тя не от домашни не пишем. Вече сме големи. Така ли? Ами да. Домашни ти пък, верно, нали? Домашните са на заден план. Ама така, има ли някой от вас дето да работят, да... Не, за сега. Си ходите на работа и на училище? Не, лятото само лятото. Аха. Така, за да ни мине времето по-бързо. Лятото и някой парички да си изкарате? Не заради паричките, повече да ни мине времето. Ама какво работите? Различно. И така. Като, например, помагате на семейния бизнес? Да, в Макдоналдс също съм работил преди няколко месеца. И така. А братовчетката как се казва? Аз сега не съм работила, Соня съм. Соня се казва, да. Значи Соня не работи, ама се вълнувате, 10-ти клас. Да, още 2 години. А защо на теб ти дадоха тебелката? Защото аз съм най-лудия от целия клас. Аха. Да. И с кого ще ги приветстваш днес всички? С смях, с усмивки и най-много виканици. От край време българинът е държал, че натам да се образова. Дава е мило и драго за просвещение, осъзнавайки силата на знанието и до ден днешен майките спазват традицията да плиснат вода пред детето си, което тръгва към училище с благословията на слуха. Я те питам, кой ти е любимия предмет? Според мен е работата ти е любимия предмет. Мене най-любимия ми предмет е английския. Але, английския, да. Класната ми е направо чудесна. Как, по-английски. Как се справиш с английски? Питай нещо, Соня, на английски. Нищо не знам, а много не се занимаваме да учиме. Значи английският ти е about, куца. About. Куца, so. Важното е да минеме. Това е най-важно. И това ми е първата цел. Първата цел, 3 години завършваш. После бала и нагоре продължаваме напред. Ама вие сте вече Кембридж професори, бе. Двамата с учила, сериозна работа. Да. Визията е на първо място, нали? Да. След това учението. А ние посрещаме 4 нови паралелки, момичета и момчета. Избрали нашата гимназия, доверили мечти и копнежи на нас. Вярваме, че ще оправдаем това доверие. Доколкото разбирам, за първа година тук, а? Да. 8-ми Б клас. Да. Това е един сериозен клас. Не мисля. Кажи ми, моля ти се, кой ти е любимия предмет? Литература. Браво, защото тук имаше едно момче, дето не знае какво е литература. Дай да му обясним какво е литература. Литература... Чакай, не пречи. Как се казваш ти първо? Дафина, браво. Дъвните табелката горе, за да бъдат така, ако са се объркали... 8-ми Б клас, всички, които са от 8-ми Б клас да дойдат. А вие сте класната, нали? Аз съм класната. Мога ли и аз да дойда във вашия клас? Може, заповядайте, много ще ми бъде драго и сигурно с шестица ще завършите. Литературата на мен ми е любимия предмет. Ще обичате сета да пишат. Да. Това е най-голямата си. 5 години ще се стараеме на правоговор, на правопис, на специалности. Да. Така че облекла, художествено оформление и дизайн на облекла и кожи и така. Добре. Всъщност училището ще го има, нали? Защото това е най-важно. Ще го има пълен прием, даже има повече деца. Така, като се направи ремонт на някои помещения, може би до година ще бъде и по-голям приема. Mm-hmm. Защото по 25-30 деца в клас няма как да се настанят. Трябва да има свобода на действие, а също така да могат и новите съвременни технологии да се използват. За вас първи учебен ден. Виждам, че наистина усмивката... Харесаха ми много децата, много са позитивни, обещават да ходят на училище и това така. Това е най-важно. Да.
Коце. Лилия. Тук. Надка. Тук е. Радостина. Значи трима отсъства. Освен да го обещават и да го изпълнят. Ще и тогава, го изпълня, да. Тогава програмата ще е на максимум. Да. Всички, аз ще ви посрещам на входа на училището 8.30, ще ви вкарвам тука и след това започваме. Значи, вие имате часове, аз също имам часове с другите класове. Така че, ето е моята програма като учител. В розово, бялото е вашето. Сега, за да можем да говорим повече по организацията на учебния процес, казах, първо трябва да ми донесете до края на месец септември здравния картон. Виждам, че носите документи, дневниците ще станат по-късно готови. Да, ама към електронен вариант ли ще вървим? Това все още от Министерството очакваме да се каже. Цялата страна почти плавно, постепенно, стъпка по стъпка преминава на електронен вариант. Иначе днес са хубави, усмихнат. Електронен дневник във всяко училище от преди 5 години съществува, действа, децата си проверяват и родителите проверяват оценки, забележки и така нататък. А сега вече трябва цялата страна да стъпи. Но стъпка по стъпка. Вие по какво им преподавате? Аз преподавам по рисуване, браво, художествено оформление на облекло, дизайн на облекло и кожи. Тук е момента да кажем, че всъщност вие сте арт-училище, училище, което всъщност стимулира тези творчески заложби на учениците. Аз съм завършила в Петербург и мисля така натрупаните знания, тъй като имам и хабилитация. Мисля децата просто по някакъв начин да ги заинтриговам, да им бъде интересно. Постоянно обновявам, сравнявам, както лекарите, лекарствените средства, ние учебния материал и така. Но всъщност да от Санкт-Петербург да дойдете в гимназията по текстилни и кожени изделия. Ами аз преди това бях в гимназията по текстил, по текстил и моден дизайн на... Искам да ме разберете правилно. Да. Това е изпитание и ви се радвам, да, че... Ама с децата е много приятно, да, с млади хора да се работи. Абсолютно. На тях им е интересно. Защото има сега един дебат в обществото, че всъщност младите ваши колеги не искат да стават учители, защото атрактивно не било заплащането, много нерви. Ама вижте, ако се мисли на база дебит-кредит, отдавна всички трябва да си седим по къщите. Така е. Ако не влагаме изкуство. И Тодор Колев го е казал, няма ли мисъл, няма ли чувство, няма изкуство. Защото тези погледи вие всъщност трябва да ги изпълните със съдържание. Ами задължително, значи влизате в клас 25 човека, са сперили очи по двечки. Стефани, аз. Браво, Стефи. Потрили няма в часовете за стоите. Траянка. Ами трима отсъстват деца. И Филип. Кажи, бе, ядате вие пъти колко си отворен. Кажи, кой е клас си? Осмия. Осмия? Да. Какво ще стане от тебе сега? Всичко. Нали? Ти си дялан камък. Къде те сложат, там стоиш. Там. Кажи лятото как изкара. Добре. Сега искаш ли да е лято или пак искаш да си в училище? В училище с приятели. А, така. Само ще бега от часовете. Не, мало. Кажи ми, любимият ти предмет и не ми казвай физически. Рисуване. Математика. Математика? 7 по 8. А, виждате. 6. Браво, е. Той е професор, ти само ги слагаш ти очила, е така за фаца, а той човек всичко си знае. Стойката така добре, не? Ма и той много те обича, а? Ей, той е осмия. Полица има да изпарят. Той, бе, всички ще ги пием тук, бе, безпокойно, бе. Кажи ми, учителите, как е обстановката? Ти май за първи път ще бъдеш тук? За първи път, да. Значи днеска си заек, деца вик. Да, заек. Ама ти си ги познавал? Ама аз си познавам всички. Къде, от квартала? От квартала, да. Вие си тук е една голяма общност. Да. А този е по-голям от тебе, десети. Този е братов четвик. Десети, а. Десети, ето. Те отново бърза да видят старите си приятели, да влязат в класните стаи, пазващи спомени за теореми, формули, разкази и дати. Спомени за смях и удоволствие. Ама трябва да говориш сега. Кажи сега какво искаш да стане от тебе. Какво
може да стане от мене? Шивач. Шивач? Шивач стане, ела да го чуеш. С В или с Б? С В. Шивач. Той иска да е наркоман. Защото толкова е с Б става друго, нали се? Шивач. Шивач. Забач. Сега ти казваш. Шивач. Искам да стане монтьор. Къде работиш ти? Аз ли? Да. Сега не работим. Само лятото? Да. Лятото помагаш на семейния бизнес? Не, така си бачка на себе си. Ама изкарват ли си пари, като се бачка и... Да, да. Не работи залудо, нали? Че се притесних. Да. Виждам, много ви обичат учениците. Много, да. Първият учебен ден. По какво им преподавате вие? По география. География? Има ли интерес към география? Има, да. Може да се каже, че учениците имат интерес, понеже науката е такава за пътуване, за пространство и... Къде, на каква интересна дестинация бихте им препоръчали, ето както положат труд в училище, да отидат, да опознаят? Ами, навсякъде, където не са били, винаги има какво да се види в рамките на държавата и извън нея. Така че, имаше един министър на образованието, който беше египтолог, защото не ги пратите в Египет да видят пирамидите, фараоните. Ами, дай Боже, и до там да стигнат един ден. Но и в България има какво да се види. Ама първият учебен ден, като гледам си, е голям стрес за учителите. Вървите си тук с един списък, гледате разположение на 8-ми клас, 10-ти, па 12-ти. Ами защото... винаги е така, когато има тържество, когато нещо ново започва, е нормално да... Да проследяваме присъствието на учениците и не само. Така че не бих казал, че е напрежение, напротив. Днес е един хубав празник за нас. И за родители, и за ученици, и за нас учителите. Добре, понеже знам, че първият учебен ден е радостен, ще успеете ли да ги задържите в класните стаи, да идват на училище? Ами, разбира се, че да. Топката е закупена с пари от награда, която спечелиха миналата година. От единия от конкурсите на ЮНЕСКО. Ма само момчета, бе, нито едно момиче. Това е момчешки клас, още от първия ден е така. И така ще бъдат чиновете, в смисъл, все едно сте на... Да, те така бяха и досега и продължават да бъдат. Което е много яко, така се създава една общност. Да. Нека всеки от нас даде частичка от себе си за гимназията ни. Нека сами направим училищния си живот по-интересен, нека ните ни са пъстри и ползотворни. Защото виждам така, те са будни, млади хора, предполагам, ще имат и нужда от съвети, които да им дават. Вижте сега, учениците са вече достатъчно зрели и големи, на възраст, и те вече имат изградени навици. Ще използвам момента да кажа, че именно моите ученици през миналата учебна година бяха участници в национално състезание по география, в състезание на ЮНЕСКО България, където бяха наградени за положените усилия. Браво. Така че ще продължиме в същия коловоз. Притеснява ли ви, че по-голямата част от тях живеят в махалата? Не ме притеснява по никакъв начин. Че са от ромски происход. Всички сме равни и български граждани сме на републиката. Професионална гимназия по текстил и кожени изделия днес за мен отваря врати. Смело тук скрача, макар че идвам за първи път, защото вярвам в своите мечти. Ще усъвършенствам своите умения и качества. Ще завърша средно образование. Имам път тук да вървя. Награда, съзнание и квалификация ще наследя. Здравейте, да ви честитя новата учебна година. Кажете сега как ще започне новата учебна година, защото виждам, че тези млади хора се вълнуват, искат да ходят на училище. Нормално е да се вълнуват. Ще започне както във всички останали училища. Работим по задържането на тези ученици. Пожелавам им сила, успешна година и да запомнят изминалата година с щастливи моменти. Ще успеете ли да ги задържите в класните стаи, да не се окаже, че идват само днес на училище? Ще успеем. Браво. Да. Това е вашата мисия и така трябва да бъде. Основно. Аз съм с учителите на терен по местоживеене, защото трудно е да доведеш родителите тук. След като родителите не идват, ние отиваме при тях. Така трябва да бъде. Да.
Все пак вие сте директор на едно училище, което в крайна сметка то се и идентифицира и с вас като негов ръководител. Точно така. Добре, трудно е в такъв тип сегрегирани училища, но с общи усилия, с колектива. Тук са се сформирали учители, колектив, които искат да работят в тази посока. Всеки, който се усети, че не е на мястото си. Виждам, че сте направили наистина един учителски колектив, млади учители, опита, всъщност да им бъде интересно на децата и да получат необходимите знания. Абсолютно. Ясно. Добре. Това е. Всяка година по традиция на откриването на учебната година имаме официални гости. Да. Тази година е председателя на управителния съвет на Българо-швейцарската търговска камара, господин Бони Бонев. Да, господин Бонев, здравейте. Здравейте. Много се радвам да ви видя, особено на първият учебен ден. Сигурно и вие се връщате назад във времето, когато... Така е. Хубав ден е първият учебен ден. Хубав ден е хубаво да се види едно такова хубаво училище, което явно се управлява добре, след като децата са толкова хубави, лъснати и всички са тук днес. Учителите също правят изключително хубаво впечатление и за мен мога само да пожелая успех на колектива от учители и директорката, а пък децата се вижда, че ще бъдат успешни. Знам, че първи учебен ден е низ от изпитания. Всъщност, вашия съвет към тези млади хора, които наистина виждаме, че имат визия, имат и желание да научат нещо? Да продължават да учат и да направят така, че един ден не само да работят в своята професия, но и да бъдат лидери и те самите да създават. И да създават марките, които в момента носят всичките. Сега ще ви попитам един провокативен въпрос. Кой ви беше на вас слабия предмет? Така, който не ви вървеше? Честно казано, вече не си спомням точно кой беше слабия ми предмет, но това, което мога да кажа е, че често децата, които не са толкова силни в училище, стават пък много силни в живота. Така е. Така че не трябва да гледаме на това. Мисля, че основното е ценностите. Да са честни, да са почтени, да са лоялни към тези, с които работят и се развиват. Всичко друго, то си идва. Човек се научава. Ако днес сме лоши по аритметика, но утре ни трябва, тя ще стане нещо, което ще научим, защото нямаме друг избор. Все повече се говори, че бизнесът се обръща към образованието, търси кадри, иска всъщност да инвестира в учениците. Разбира се, дори има по тъй наречената българо-швейцарска програма за развитие и за образование, тъй нареченото дуално обучение, да. Може би сте чули. Точно така се прави връзката между бизнеса, който знае какво иска и може да обучава децата на това, което ще му трябва, а не да става така, че понякога те учат нещо, но когато излезат на работната и търсят работа, не могат да намерят работа за това, което са учили. Това се случва в Швейцария и затова в Швейцария има нула безработица на млади хора. Считам, че ако той проекта продължава и в момента, ако успеем да го докараме до край, и в България ще бъде така. Дай Боже да станеме България на Швейцария на Балканите. Отдавна така си го... Някога така е била и мисля, че няма причина да не стане отново. С хора като госпожа Димитрова и всичките тези деца, няма защо да не се случи. Ето вече идват и букетите, може би, към госпожа Димитрова. Само да ви попитам на финала, всъщност за дуалното образование, което е много важно. Всъщност това партньорство, бизнес, образование. Смятам, че е много добро. Ние работим в тази посока и за следващата учебна година сме предвидили в план приема да включим дуално обучение по обувни изделия. Конструирана моделирана технология на обувни изделия. Мерси на тебе, жив и здрав да си, моето момче. Здраво. Като възвестяване на ново начало, на нов етап в живота им. Добре, кое е любимото ти стихотворение? Ами я знам, всички са ми любими. Свърши като филм Доброто лято. Ненадейно тръгне си от тук, както тръгват ято по дирято, птиците да дирят своя юг. Обгорели, весели и здрави, връщаме се вкъщи ние пак. С Богом изумрудени да прави, с Богом златен черноморски бряг.
Планините думат, останете, с вас ни беше толкова добре, хвърля се в нозете ни морето, да ни върне или да ни спре. Но звънчето ни вика обратно, властно ни зове да влезем в клас, свърши междучасовото лятно, почва новият учебен час. Някой любим автор ми кажи, моля ти се. Иван Вазов. Нека е благословен първият учебен ден. Първи учебен ден. Как ще работите, защото това е наистина една динамична среда тук, хора, които искат да получат знание. Ще работим усърдно, както винаги. Всичко си зависи от тях и от вас. Да. Добре. Вие преподавате? Професионална подготовка. Ага. А това е важно, защото бизнесът иска кадри. Добре. Виждам, че трябва да влизате първия учебен ден. Вие кой клас сте, извиняйте? Толкова срамежливи момичета никога не съм ви. Добре, чакай само. Вие ще имате много работа. Тия момичета трябва първо да ги научите. Трябва да ги научите да говорят пред камера. Ела да виж. Струва ми се, че трябва да ги научите тия момичета да говорят пред камера. Притесняват се много. Да. Ами, те са такива тук момичетата. Притесняват се. Трябва малко да ги отпуснете, да създадете необходимата атмосфера. Ми, как да ще? Ги да се отпуснат, ние не сме тук някои, нали, лоши хора. Ми да бе, вие затова идвате на училище, да бъдете, ти си висок почти колкото мене. Ми да. А си кой клас? 11-ти. Леле, ми като станеш 12, сигурно станеш с две глави над мен. Дано, аз това чакам, да порасна още и да се оправим в живота. Да се оправим в живота е любимия ми израз и казвам на всички хора да си го повтарят, защото това е най-важно. Да. Това е най-сложното училище. Да. Ако в живота успееш да се оправиш, значи си постигнал една основна мисия. Ми да, трябва да се оправиш в живота, в смисъл трябва да пробиеш. Как се казваш ти? Асен. С какво искаш да се занимаваш, Асен? Ми... Какво ти е на сърце, какво те влече? Професията, която учим в училището, в смисъл... Текстови кожни изделия. Искаш да кажеш, че ще има Асен Fashion Models. Да, да. Баща ми е от 20 години тапицар вече. И си работите. Да, бачкаме си тук и много да пробия. Тук виждам един спортен корифей. Да, това е моят съученик. Който е фен на Валентино Роси. Да, аз съм фен на моторите и се занимавам с такива работчета. Аз им тати моторист от SoFidas и искам да познавам тях, защото те са ми най-добрите хора, които познавам. А и тук е училището, тук е най-хубави, това е най-хубавия ми живот. Те е тук на моя приятел Асен. Всички сме приятели тук, уважаваме се, не се биеме, трябва да се уважаваме, трябва да растеме. А Асен, как си изкарвате свободното време извън училище? Еми, някакъв път си говорим, излизаме си, те с приятели също. Возиш ли го на мотора? Още не съм, а скоро време ще го воза. Като сега 12-те кажа, дам тук с Ямаха и ще го воза. Той Асенчо, виж как си инвестира в тебе. Такъв. Така е. Да сте си приятелчета, да си се поддържате и да си направите нещата в живота. Ти с какво се занимаваш? Еми сега се взема с мотор и скоро ще видим с двигатели. Ще оправям двигатели и такива. Кажи ми, моля ти се, кой ти е любимия предмет? Любим предмет е рисуването, компютрите и пеенето. По музика. Помагаш ли им на Асен, на другите? Да, помагам на какъв път, ако нещо ви кажат. Помагам. Ти добре се ориентирал, виж. Умно момче, добре говори. Тонката е голем пич. Тонката е... Няма такъв. Помага ли ти помага, домашните много ясно, работи? Много ясно. Той е умен човек, умен пич. А запомни ли кое е най-важното от Асен? Най-важното живота. А, така. И да се опраш в него? Да. Това е. Браво, момчета, браво. И няма как да не ви попитам. Тук. Как се чувствате? Не ви видя само днес на училище и после да ни... Аз съм надоден на училище. Мисля, че в момента тук сме най-редовните ученици. Ама защото навън какво да правите? Да, тук е хубаво, ще получите някакви знания. Ученици. Гледам, има такъв учителски колектив, който е сплотен. Иска да ви да научи. Така. Що се съпротивяват? Ми, честно казано, повечето хора, нали, не ги влече това учене.
пък аз гледам да побия човек. Няма смисъл да ходя в друга държава, да си търся средства там. Може ти имаш добрия пример на баща ти. Тапицер, да, успял, сигурно го знае цяла София. Ми да, имат, той също си има и фирма. Mm. Да. И така. Ми, това е. Добре. Тонка, ти как ги виждаш нещата с учителите? Виждам, че момичетата са притеснени. Малко там трябва да поработи. Е, да, това е се. Защото то върват така двигатели, мотори и хуи жени. Да, аз имам ми приятелки, като кат мотори. Заминавам те се земя с мотори. Тук в училището много такова, много тегово. Някой път той учител по машините, много вика, крещи. Еми, то нормално, то сигурно и вие не слушате, бе. То не е лесно да гледаш 20 деца. Да, това си е правилно, защото 20 деца, кой ще ни търпи. Така. А вие помагате ли на учителите? Искам да сте екип, това е много важно. Да, помагам много. Аз най-много помагам всичките. Защото много път помагам на учителите, носа папките, учебниците, които им тежат. Много да ти помагам. Така трябва. Трябва да бъдете отговорни. Това учителката по? Това е заместник директорката. Ага, браво. Да. И мисля, че е нова. Те са много готини. Заместник директорката го каза. И аз ги усещам. Това са много добри деца. Да. Много добри ученици. И на тях може да се разчита. Ама много мъдри. Виждам, че са научили. Знаете ли, Асен, какво каза? За мен е важно, ето го Асен, за мен е важно да се оправям в живота и това наистина е най-смислено. Значи класния им води неимоверна битка за тяхното проспериране, да могат те да станат хора и да се реализират достойно в живота. Благодарение на него, те са стигнали до 11-ти клас, те се научиха наред и благодарение на Краси Стефанов те ще завършат и ще се реализират успешно. Иначе Тони безспорно. И двамата са перфектни, аз казвам. Те не случайно са тандем. Нали? Айде, момчета. Добре, благодаря. На какво се пожелавате тази учебна година? И пожелавам да мина пак както минавам всяка година, без поправителни, с хубава оценка, да изкарам книжката, нека гумите горят, но не и душата. А, така. Добре, Тонка, ти какво се пожелаваш? Еми, аз ще пожелая, това е на моя живот, най-хубавия, да стана винаги, никога да не ставаме потарни. Да потърваме в един и същи клас. Ясно, да има повече развитие и вие да сте част от него. Да, нека гумите да годят, не и душата. Добре, благодаря ти. Айде, това е слогана на професионална гимназия по текстилни и кожени изделия. Нека гумите да горят, не и душите. Вие ни гледате по Канал 3. Училище любимо. Добре дошли.